За мен е чест да открия първото заседание на Общински съвет Трявна за мандат 2023-2027 година. Съгласно Законът за местното самоуправление и местната администрация, от днес вие, уважаеми избраници, поемате управлението на община Трявна. Поздравявам ви за това, че сте решили да вземете активно участие в обществения живот на общината и да работите за нейното благоденствие. Миналата седмица открих първите тържествени сесии в Дряново и в Габрово. На колегите ви в Дряново цитирах една мисъл на най-известния техен съгражданин Оста Колю Фичето, който е казал: не градете толкова с довари, дето да ви делят, а повече мостове да ви събират. И към вас се обръщам с пожеланието да градите мостове един към друг и да работите обединени в името на хората от общината. В Габрово се обърнах към присъстващите с цитат на бащата на науката Аристотел, който е казал: не е достатъчно да се спечели войната, по-важно е да се организира мирът. Тоест, не е достатъчно да се спечели предизборната надпревара, по-важно е да се организира едно мъдро и мирно управление на общината. Днес пред... Мандат 2023-2027 година. От името на Общинската избирателна комисия и в качеството и на нейн председател обявявам следните взети от комисията решения. С решение номер 102 МИ от 30 октомври 2023 година и решение номер 114 МИ от 5 ноември 2023 година Общинска избирателна комисия Трявна е обявила за избрани следните общински съветници, които моля, като си чуят имената, да заповядат при мен за връчване на удостоверенията. Александра Тенчева Манева. Дончо Тихолов Захариев. Жасмина Стоянова Лазарова. Златка Данаилова Донева Цанева. Кристиян Галабинов Близнаков. Марин Янков Маринов. Един Кристиян има повече. Да не би да не е по азбучен ред подреден, ще го видим сега за това. Маргарита Иванова Симеонова. Ето го и другия Кристиян Янков Генев.
Константин Тихомиров Бръников. Силвия Кръстева Кръстева. Стефан Цанев Петров. И Христо Милчев Лазаров. С решение номер 113 МИ от 5 ноември 2023 година Общинска избирателна комисия Трявна е обявила за избран за кмет на община Трявна на втори тур Денчо Веселинов Минев, получил 1733 действителни гласове. Моля, заповядайте. С решение номер 100 МИ от 30 октомври от името на Общинска избирателна комисия искам да пожелая на новоизбраните общински съветници и кметове ползотворна работа. Следвайте идеите и убежденията си, но винаги работете в интерес на гражданите на община Трявна. Благодаря ви. Общински съветници и кметове. Пристъпваме към полагане на клетва по член 32, алинея 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Моля, станете и повтаряйте след мен. В името на Република България. Заклевам се в името на Република България Да спазвам Конституцията и законите на страната. да спазвам Конституцията и законите на страната И във всичките си действия и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от Тревненска община. да се ръководя И да работя за тяхното благоденствие. за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклевам се. Боян Грозев. Добромир Драмов. Дончо Захариев. Драгомир Николов. Жасмина Лазарова.
Златка Донева-Цанева, Кристиян Близнаков, Кристиян Генев, Константин Брънеков, Маргарита Симеонова, Марин Маринов, Мария Пенева, Силвия Кръстева, Стефан Михнев, Стефан Петров, Христо Лазаров, Денчо Минев, и Борислав Борисов. Не. Господин Денчо Минев, заповядайте. Благодаря ви. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаема госпожо Иванова, уважаеми кметове на община Трявна, уважаеми дами и господа, скъпи съграждани. Днес е денят, в който община Трявна започва да пише нова страница в своята достолепна история. Нова страница. И за мен е изключително удоволствие и привилегия и чест да съм днес тук, като първата жена кмет имала възможността да управлява община Трявна и оставила сърцето и душата си тук, в община Трявна. За мен Трявна, Плачковци и всичките населени места са и винаги ще останат кауза. Кауза със смисъл за развитие, за напредък, за успех, за просперитет. Кауза, която се превърна в част от живота ми. И заобичах така, както обичам семейството си. С истинска, чиста и неподправена любов. Любов, която може да победи и най-лошото и да се пребори с най-доброто. И аз обещавам, че ще продължавам да давам и най-малкото от себе си, за да направя хората около мен щастливи и за да работя за община Трявна. Защото това е единственото нещо, което човек може да даде, без дори да притежава. Изключително много се радвам, че съм част от тази велика история на едно несравнимо и единствено по рода си място, каквото е община Трявна. И винаги ще остане такова. Защото заедно с екипът и хората, които застанаха рамо до рамо с мен, ще оставим Диря след себе си. Диря, която ще е запомняща се, защото бе истинска. Искам да изкажа огромната си благодарност на всички колеги от Общински съвет Трявна, на всички колеги от Общинска администрация Трявна, на семейството си, за това, че вървяхме рамо до рамо, заедно извървяхме пътя. Показахме, че можем, укорявахме се, помагахме си, учихме се, изподеляхме си опита си в името на едно
да я има Трявна. Благодаря ви. Благодарна съм и за още нещо. Благодарна съм за това, че успях да запазя себе си като човек. И точно за това днес мога да стоя пред вас и да ви гледам право в очите, с дигната глава. През тези 4 години получих изключително ценни уроци. Но изводът е само един. Че трябва преди всичко да сме хора. Да сме истински и добри хора. Да загърбим различията си и да се уважаваме. Такива, каквито сме. Защото всички ние ще живеем и ще се развиваме тук. Именно за това днес за мен е чест и с изключително голяма отговорност предавам символът на управление на този град, на община Трявна, на новия кмет, господин Минев. И му пожелавам и буквално, и преносно тежестта, която носи тази огърлица със себе си, да му напомня всеки ден и всеки час, че тя е преди всичко на хората и на гласуваното им доверие. Пожелавам му да завърши всичко, което е завещано от мен и от екипа ми. Всичко, което е започнато и от моите предшественици. Да продължи напред, да надгради, защото община Трявна заслужава. Поздравявам господин Борисов за изборът му за кмет на кметство Плачковци и му пожелавам успешен мандат. Успешен мандат и на новия общински съвет, защото общинските съветници са мостът. Мостът между жителите на община Трявна и между кмета на общината. Пожелавам на всички цветните нюанси, които носи всеки един от нас в себе си, да се превърнат в една красива палитра, с която заедно ще рисуваме бъдещето на община Трявна. Бъдете здрави, бъдете добри хора, бъдете благословени. На добър час! Пожелавам ти успешен мандат и само напред! Уважение и респект. Уважаеми тревници, уважаеми пачковчани, уважаеми господин кмете на кметство Плачковци, скъпи гости, днес е 13 ноември. Това е Световният ден на доброто. Дата, която ще донесе много късмет и благополучие на Трявна. И ще е знак за един успешен мандат. Доброто е искрица божественост, заложена във всеки един от нас. Вярвам, че в днешния ден заедно полагаме основата на един нов стил на управление на община Трявна, където ще се водим от интересите на общността и те ще бъдат тънката нишка, която ни обединява в този мандат. Сърдечно пожелавам успех на всички, които получиха доверието на тревненци и плачковчани. Вярвам, че заедно ще работим за благополучието и развитието на нашия град и община, въпреки различните ни политически убеждения. Изключителна чест и отговорност е, че получих вашето доверие. От днес обаче започва съществената част от нашата съвместна работа за Трявна и Плачковци. Предстоят ни нови предизвикателства и много работа, която ще свършим. Ще дадем нов тласък на община Трявна в различните сфери на обществения живот. С нови сили ще изпълним вдъхновено поставените цели и задачи. Ще получите моята подкрепа чрез новаторство, смелост и внимание към хората. Аз вярвам, че Трявна заслужава и може повече.
че наистина обединени всички ние ще бъдем съмишленици, поставяйки пред всичко каузата Трявна. Ще чертаем нови планове, ще продължим поставените задачи и проекти, ще има мост между предходното управление и новото управление, което е символ на приемственост и мъдрост в управлението на общината. Управлението няма да започва от нас, напротив, ще се стъпи на идеите и дай Боже по-дългосрочен план да успеем да реализираме дългосрочните мечти, които са заложени от нашите предци за Трявна и Плачковци. Важна част от новите ми ангажименти към общината е намирането на нови партньори, привличането на инвеститори, разкриването на нови работни места. Целта е да има повече млади хора. Млади хора, които да препознават Трявна за свой дом. Като място, където да отглеждат своите деца и да постигаме успехи, които наистина ни дават повод за гордост и удовлетворение. Аз вярвам, че обединени можем повече. Можем да постигнем поставените цели. С ново темпо да ускорим развитието на нашия град в областта на културата, туризма, спорта и духовността, която е заложена в гените ни. Нека да бъдем пример и вдъхновение за младите, които да бъдат основен фокус в нашата работа, да ги подкрепяме и стимулираме, всеки да има равен шанс за реализиране на идеите и мечтите си. Сигурен съм, че работейки с ум, упоритост, постоянство, любов и вяра в успеха, можем заедно да предизвикаме много хубави неща за всички нас. Всички ние обичаме този град. Всички ние милеем за него. И вярвам, че най-доброто за Трявна предстои. Оставам с уважение към всеки един жител на общината и ви уверявам, че ще оправдая гласуваното доверие. Бог да благослови и закриля Трявна и Плачковци, вас и вашите семейства. Благодаря ви. Премудревовци явлей, ниспославим Духа Святого, и Те ни увлей вселенную. Се помолим, Господи помилуй. Боже, великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, прерабите си, които ти се молят и изпрати Твоят Свети Дух, да освети тази вода и дай на приемащите и поръсваше се с нея премахване на страданията, прошки на греховете, изцеление от болки и освобождаване от всяко зло, а те също затвърждаване и освещаване на домовете им.